И ти ли копнееш за малко вълшебство в забързан град, който никога не спи? Ами ако можеше да спреш времето, специално за теб, нека ти издам моята тайна. Всичко започна тук. Моето тайно място за бягство и грижа за себе си. Там, където тишина и лукс карат времето да замръсне, за да се потопиш в приказен релакс. За да откриеш тайно място, където енергията е лековита. Представи си как парна баня те потапя в облак от капчици спокойствие. Горещ уют те приканва в прегръдката на финландска сауна. Бълбукащо джакузи и кристален басейн отразяват блясъка на звездно небе. В град, който вечно препуска. Тук времето спира. Специално за теб. Резервирай своето премиум изживяване в Secret Spa още днес.